14 юни, Крал, Франкфурт, Хатерсайм, Германия. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Добре дошли, скъпи роднини и приятели! Аз съм Нано Даймонд, с някой от вас тук се познаваме, с останалите явно съдбата е решила това да се случи днес. Изключително ми е приятно да бъда сред вас и се радвам, че всички вие сте тук, живи и здрави. За мен е чест и огромно удоволствие да приема отправената към мен покана да бъда водещ на това прекрасно тържество, организирано по случай сюнета на принц Илкай, за което сърдечно благодаря на неговите родители Денис и Хюлия. Уважаеми гости, моля вашите аплодисменти за най-гордите родители днес. Алкışlar anneye baba gelsin. Sağ olun, var olun. Благодаря ви. В ефир ли сме, колеги? Излъчваме на живо. За тези, които ни гледат и най-вече за тези, които ще ни гледат в бъдеще на екран, нека отново отбележа, че днес е датата 14 юни 2024 година. Sabırsızlıkla beklenen 14 Haziran 2024 tarihi. Тази трепетно очаквана дата за Денис и Хюлия. А ние се намираме в Хатерсайм, Германия, където всички заедно сме се събрали, за да споделим тяхната радост. За вас сервира персонала на сватбен салон Крал. За поръчки може да се обръщате направо към сервитьорите, те са на разположение, за да своевременно обслужват вашите празнични трапези. Тук е момента да отбележа и любезното съдействие на Рени Кюхен. Те поеха отговорност за шведската маса с сладкишите, вдясно тук от мен до входа. За частта с фойерверките, дима и всичко, което касае церемонията по посрещането на Илкай, както и да запазят спомен от този вълнуващ ден, се грижат страхотните видеооператори от студио Пепчо. Моля вашите аплодисменти за тях! Добре дошли, колеги! А за да се грижат за вашето добро настроение, домакините са поканили едни всеизвестни, безспорни таланти. Това тук зад мен е идеалната съвкупност от доказали се през годините невероятни музиканти. Дами и господа, вашите бурни аплодисменти за страхотните Наз Милер! Добре дошли на вас, вече официално. Тържествената ни програма бе съгласувана с Дюнсайбиите, планувана с тях. Programın akışı düğün sahiplerle beraber organize edilmiştir. Zamanı gelince İlkay buraya karşılayacağız. İşte посрещаме İlkay. Ondan sonra kına yakılacaktır. Ще има кына. След това ще посрещаме тортата на принц Илкай. След това заедно с колегите от оркестъра ще поздравим родителите с един страхотен танц. След това тук специално за вас участие със своята програма ще вземе и талантливата танцорка Ханан Кадур. Тя ще направи своето включване. След това отново ви очакваме всички заедно на dansing'a. Hep beraber burada alayda. Şimdiden sizleri davet ediyoruz. Beraber eğlenmek için. Öyle gene zaman yavaş yavaş dakıya gelecektir inşallah. Dakımızı da güzel bir şekilde geçirdikten sonra yine müzisyen arkadaşlar sizleri düğünün sonuna kadar eğlendirecek. Bununla düğünümüzün açılışı yapılmıştır. Уважаеми гости, с това тържеството ни е открито. От мое име, от името на Илкай и неговите родители, от името на музикалния състав, видеооператорите и персонала на салона и всички замесени в организацията на това прекрасно тържество, изказвам безкрайни благодарности, че сте тук сред нас тази вечер, че уважихте поканата и ви пожелавам едно страхотно тържество, изпълнено с незабравими спомени, красиви емоции и не по-малко танци. Благодаря ви! Sağ olun, teşekkür ederim. Благодаря ви. Alkışlar genç arkadaşımıza. Alkışlar! Dankeschön. Sağ olun, var olun. След откриването ни, аз предлагам да ви поздравим колегите от оркестър Наз Милер, да направят
най-красивото си, най-традиционно българско хоро и да поканем всички вас тук на Дансинга. Каним всички на хорото.
Маркос.